дарение към църквата. Любезни братя и сестри, от църква Костенец, първо благодаря на брат Алберт за поканата. И се извинявам за закъснението. Първо тръгнах малко по-късно, второ беше много мъгла. Това между другото. Сега имам един въпрос към вас. Кое мислите, че е най-лошото нещо на Земята? Чудесно! Чаша вода искаш? Да, ако обичате. Казвайте, че говоря тихо, за да знам. Иначе... Чувам днеска чувам. Нещо чувам. Не, отзад ако не се чува, кажете. Сега е добре. Сега е добре така. Нека брат Гошо, нали? Брат Гошо дойде с чашата вода, за което благодаря и тогава ще задам въпроса. Освен с топлотата на вашето отношение към мен, запомням църквата и с хубавата печка. Но сега я служи за тази седмица. Топлината на печката, не знам, това сигурно е нова. Няма това предвид. Даже мой брат ме попита къде ще бъдеш тази събота, казвам Костенец. И знаеш ли, казвам, сега е студено времето. Там има една печка и топли братя и сестри. Чудесно. Сега, моят въпрос беше: кое мислите, че е по-лошо? Абсолютно да отричаш Бога, да не вярваш изобщо в Него, да бъдеш пълен атеист, което означава пълна безнадежност и безсмислие. Защото ако няма Бог, този живот изобщо не може да има смисъл. Разбира се, че някои неща осмислят нашия живот. Да речем работата, хобито, хубавите преживявания, любовта, семейството. Но нещо се остава някъде дълбоко в нашето подсъзнание. Защо сме тук? Какво е след нас? Всичко ли свършва със смъртта? 2 метра гроб. И след това забвение. Ако няма Бог, всичко ще бъде борба на по-силне, на оцеляване, на възможности, на способности, и тези, които нямат толкова способности, ще страдат. И накрая всичко приключва. Дошли сме от нищото и отиваме в нищото. Сега моят въпрос е: колкото и лошо да е това, има ли нещо по-лошо? Има. Да вярваш в един Бог, за който знаеш, че те наблюдава, и понеже той е свят. Нашият Бог е свят Бог, безгрешен и съвършен, а ние сме грешни, несвяти и несъвършени. И какво ни очаква? Ако той не е безкрайно добър, ако той не е една безкрайна, безусловна любов, и ти вярваш в този Бог, който наказва, който обичано ни прощава нашите беззакония, ги въздава на децата до 3-то и 4-то поколение. И ако ти вярваш в такъв Бог, кое е по-лошо? Кое е по-лошото? Да вярваш, че има Бог и Той наблюдава какво правиш и след това в пъкъла, и там ще плащаш во веки веков, или да бъдеш атеист,
който знаеш, получавам това, което съм заслужил, ако съм успял, ако не. Кое е по-лошото? Труден въпрос, а? Говоря ли за мен? Кажи. По-лошото е, че когато се решава, той ме гледа. Това ми е много зле на мен. Значи в такъв Бог вярваш. И той Добре. плаче в това време зад мен. Така, и когато ти гледаш сина си, който се грешава, какво правиш? Кажеш, оле, моля, Прощавам. прощаваш, а този Бог какво прави? И той. Какъв е нашият Бог, когато вярваме? Какъв Бог вярваме? Съвършен. Защото картината, представата, която имаме за Бога, в когото вярваме, на когото сме посветили живота си уж, ще реши нашата съдба тук, нашето щастие или нещастие и нашият вечен живот. Да повторя. Представата, картината, която имаме за Бога, в когото вярваме, решава какъв ще бъде нашият живот тук на земята, сега. Щастлив или страхлив, защото в край на краищата Бог е свят, а ние не сме. Той е праведен, справедлив. Ние често пъти не сме. Той е безгрешен. Ние често пъти не сме. Кои сме ние? Зависи от това какъв е Бог. Кои сме ние, зависи от това какъв е Бог. И затова искам да започна с това какъв е Бог. Какъв е Бог за вас? За мен и за Библията, той е безкрайната, безусловната, вечната, непроменима любов. И ако има изобщо шанс ние да бъдем спасени, сега да живеем с увереността, че ако Исус дойде след 2 часа, Брат, може ли да кажа само как го описва едно момче, сакато в такъв дом? Не го прекъсвайте. Безкрайно любящ, изцяло верен какъв е Бог. Безкрайно любящ, изцяло верен, разбираш всички, разбираш и теб. До край нежен, изключително близък. ето това е Бог. Това е Бог, нашият баща. Това е Бог. Ако не вярваме в такъв Бог, Той говори с мен и ми казва, бъди ти мой. Мен като река блика радостта, че Бог е мой спасител. Така го описва това сакато момче, където не може да излезе навън от стая. ако не вярваме в такъв Бог, просто губим времето. Ако не вярваме в такъв Бог, който ни обича безкрайно, но мрази греха безкрайно, но обича нас повече, отколкото мрази греха, и обича нас повече, отколкото обича себе си, губим си времето да вярваме в Бога. Силно ли го казах? Ако не вярваме в един безкрайно добър Бог, нямаме никакъв шанс. И не можем да имаме никаква увереност в спасението. Нито сега, нито за бъдеще. И понеже съм питал много брати и сестри вярващи от различни деноминации, включително адвентисти, ако Христос дойде утре, къде ще бъдем? Ще ни вземе ли със себе си? Трябва да видим. Ще видим, нали? Имаме време, един трябва да се подготви. А някой дойде след половин час. Той не дойде. Или тогава ще видим. Не, тогава ще нас вземе. Да дойде да сложи край на злото. Той ще сложи край на злото. Къде ще бъде? С него ли или в злото? С него. Как? Провинение. Да задам ли сега един труден въпрос?
ако Христос дойде сега, кой може да се вдигне ръката, че ще бъде с него в вечността? Думите са ефтини. Сега питам. Така. Аз вярвам като дете, а вие не знаете. Макар че не заслужавам. Само един? Разбирате ли защо задавам тези въпроси? Защото и аз съм отраснал в църквата. И аз знам това. И аз знам, че имаме проблем тук. Че какво? Че имаме проблем с това. Защото ние работим на системата заслужавам. Няма да заслужим спасението. Няма да заслужим спасението. И тук боли. Защото ние идваме на църква. Плащаме десятък. И доброволни дарения даже даваме. Пазим съботния ден. Чудесно. Приказка до тук. Това трябва да правим. 10 заповеди са олицетворение на характера на Бога. Те са Божиите заповеди. Заповедите на нашия Бог. Те са прекрасните заповеди. Те изразяват Неговата любов и Неговият копнеж да живеем така. Обичащи, защото коя е най-голямата заповед от 10-те? Не е тази не е Това е най-голямата. думи. Бога да обичаш, за да можеш да обичаш ближния, както себе си обичаш. Защото ние обичаме себе си. Има една нова теология, вече една нова психология. Трябвало да се научим да обичаме първо себе си, да можем да обичаме ближните. Не. Глупости колкото искаш от тук до небето. Ние обичаме себе си. Заповедта казва и да обичаш ближния, както вече обичаш себе си. Бог е вложил тази любов към нас, като мащаб, като стандарт, като критерий за любовта ни към другите. И за да ви кажа, че съм прав, задавам следния въпрос. В това, че ние обичаме себе си вече. Всеки обича себе си. И тези, дето казват, не се обичам, ще се самоубия, и те обичат себе си. Защото ако обичат него, няма да посегнат на живота си. Защото знаят каква болка ще му причинят. Освен ако са страшно депресивни. Сега, решаваме да направим излет. И ще спим в хижа или в хотел. И този, който организира, някой от нас организира това, и отива в хотела, да предположим, ще бъде на морето. И вижда, че едната от стаите е голяма, хубава, с огромна баня, балкон към морето. Всички други са назад към улицата. Ако имате право да изберете, коя ще изберете? Не, Улицата. Който избере към улицата, да ми се обади. Ама там е по-тихо. Към морето има шум. Няма шум към морето. Там на улицата има шум. И те са по-малките стаи. И те са с баня в коридора. Така. И ще трябва да се борим със своето его и да кажем не. Нека Алберт със семейството да избере тази стая. Аз мога да спа и в избата. Така. Какъв е Бог? И ще почнем от Стария Завет. Защото все още някои вярват, че Богът на Стария Завет е този, който кръвожадния, който нарежда да бъдат избити всичките народи. С децата, с внуците, с синовете, с кърмачките, с кучетата и котките. Всичко да бъде избито. И забравят, че в 15 глава на Битие, това е първата книга на Библията, Бог се явява на Авраам и му казва, на теб ще дам цялата тази земя. Обещаваме на теб и на потомството. Какво прави Авраам? Бащата на вярата. Казва, Господи, за какъв народ като пясъка на морето и звездите на небето, като аз нямам син?
и ще ме наследи моя слуга. Бог му казва, виж сега, погледни небето, толкова ще бъде твоето потомство. Само че, скъпи мои приятели Аврааме, Бог и Авраам си говорят. Скъпи мои приятели, обещавам ти тази земя. На теб и на потомството ти. Но имам въпрос към теб. Би ли могъл да ме обичаш толкова много? Би ли могъл да ми имаш толкова много доверие? Защото няма да ти я дам сега. Нито на твоите деца, нито на внучетата ти, нито на следващото поколение, нито на следващото поколение. 4 поколения. Скъпи Аврааме, ще можеш ли да изчакаш? Защото тези тук, те са също мои деца, но не ме познават. Ти да бъдеш този, чрез когото те да се запознаят. Готов ли си да страдаш, ще бъдеш злепоставен, ще изглежда, че съм те забравил, че те игнорирам, ще изпаднеш в скърби, в грижи, в потиснение, в робство. 400 години. Аврааме, мога ли да ти имам доверие? За да може тези хора тук да ме опознаят какъв Бог съм. Ти ще бъдеш унеправдан 400 години. Авраам и потомците му, Мойсей и потомците 430 години страдат. Бог прави опит да спаси тези народи. Поставя ги в контакт с Авраам и с потомството, и с Мойсей и Божия народ. Прави чудо след чудо. И им казва, сега ви извеждам след 430 години, в които те бяха понеправдани. Така ли беше? И казва, като отидете сега при моавците, феризейците и висейците и така нататък, предложете им мир. Така ли беше? И ако не приемат мир, 430 години, той не му казва, виж какво, нямам сила. Аврааме, нямам сила, трябва да събера малко сила. Не казва така. Мога да ги унищожа сега, но аз съм Бог на живите и на любовта. Обичам ги. Обичам ги, както обичам теб. Аз си, браде. И Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда. Какво направи след това? Един път излъга и постави жена си в заплаха, защото неговата лъжа беше, моля те се, кажи, че си ми сестра. И тя му беше сестра. До известна степен. Кажи, че си сестра, за да ме пощадят мен. На кого? Кой ще бъде поставен в опасност? Кой е това? Какво е това? Трябва да се научи да се обича. Чакай, трябва да се научи да се обича. Авраам трябваше да се научи да се обича ли? Какво беше това? Само у него. Учи да обича жена. Той учи жена си да го обича. Не, тя го обичаше, ама казва, бе, по-хубаво с теб да спят. Ама моят живот да се опази. Това беше. Но той не е ревнивец тогава. Моля? Не е ревнив човек. Той е добър, не е ревнив. Той е от 21 век. Когато всичко може. И тогава Бог наказва. Спомнете си Откровение 6 глава. Душите по золотара, т.е. тези, които са пострадали за Бога, мъчениците, питат, Господи, най-после кога ще бъдеш любов и за нас? Кога ще въздадеш за нас? Защото Бог е любов към 430 години към онези, но децата му се чувстват като
като забравени. Имали ли си такива моменти в живота, когато викате към Бога, молите го и накрая нищо. Нищо. Хайде един хубав текст сега. Еремия, 31 глава, 3 стих. Бог ми се яви отдавна и каза: възлюбихте с вечна любов. Кога се яви Бог? Какво казва пророка? Бог ми се яви отдавна. Кога отдавна? Кога от началото? Кога ни опикна Бог? Преди да сме сътворени. Преди да сме сътворени. Какво значи това? Защо атеизма е по-добър от един Бог, в когото вярваш от страх? Защото страхът няма да доведе никого истински до Бога. И строгата Елън Уайт пише: веднага след като се запознаем с Бога и видим какъв чудесен приятел сме намерили в Неговото лице, у нас се заражда копнеж да разкажем на другите какъв приятел сме намерили в Неговото лице. Защото хората искат книгата или не я искат. Получавате, я прочитат, я не. Хубаво е това. Книгата ще бъде прочетена, ако не днес и утре, някога ще бъде прочетена. Бог ще направи това. Но виждат ли те в нас нещо, което те нямат? Виждат ли радостта? Момент. Радостта. Ще кажете, ма живота не е толкова ужасен, за каква радост става дума. Знаете ли откъде апостол Павел пише посланието си към филипяните, което мога да нарека Ода на радостта? Къде? Затвора. От затвора. Добре. Това е според преданието мамертинският затвор, в който съм бил след много опити да вляза там. Един път ремонт, друг път затворен, трети път не знам какво, но един път влязох. Няколко път съм влизал. По-рано, там където е бил затворен, беше веригата, за която е бил вързан за пазачите, за стражата. И той е бил, там минаваше така една рекичка, малко по-тясно от тази стая. И когато аз се наведох и си потопих ръката, водата беше ледена през лятото, ледена. Не можа да ми издържи дълго ръката. Казвам се горе при управителката на музея, който е стана музей затвор, я питам, къде точно е бил апостол Павел. И тя ми показа къде е стоял. С крака потопени до колената в ледената вода. И оттам пише посланието си. И какво казва? Винаги. Как? Ами така. Псалмиста пише в Псалом 16, мисля 8 стих. Вън от тебе няма добро за мен. Вън от тебе няма добро за мен. Ще ми изявиш пътя на живота. В твоето присъствие има пълнота от радост. Присъствието на Бога, пълнота от радост. Такъв ли си представяме Бога? Такъв ли си представяме Бога? В Него е радост. Какъв е Богът, който си представяме? Нали сериозен? Строг.
Бог е радостен. Ще страдам. Твоето присъствие има пълнота от радост и отдясно на тебе. Ама веселието е малко грях, или? Усмивката и тя, малко си много усмихнат, значи ще е много хубаво. Не винаги. И затова сме често пъти намусени. Така. Приемаме всичко с И сега, понеже казах това нещо, кога не се яви Бог отдавна? Защото и на Еремия се е явил, а на нас кога се яви, каза това? Запомнете този въпрос, след това ще го отговоря, но тъй като казах, че в Неговото присъствие има пълнота от радост и отдясно на Него всякога веселие, нека да отворим сега Софония, 3 глава, 17 стих. Господ, Твоят Бог е сред тебе. Силният, който ще те спаси. Какъв е Бог? Силен и къде е? Сред теб. И вижте какви са тези, които Той е. Началото на 3 глава на Софония. Горко на бунтовния и скверен град. Това е Ерусалим, Божият народ, Божията църква. На насилническия град. Той не послуша гласа, не прие поправление, не упова на Господа, не се приближи до своя Бог. Това е Божия народ. Какъв е Божия народ? Често пъти. Насилнически град. Първенците сред него са ревящи лъвове, съдиите му вечерни вълци, които не оставят нищо за сутринта. Господ, Твоя Бог е сред теб. Моля? За какво е сред тях? За какво е сред тях? За какво? Да им въздаде според беззаконията им, би трябвало да бъде. Ще се развесели за тебе с радост. А сега не. Ще се развесели за тебе с радост. Кой завет е това? Стария. Ще се успокои в любовта си, ще се весели за тебе с песни. Вярвате ли, че Бог е съчинил, композирал една песен специално за всеки един от нас и я пее? Много отиде надалеч. Ама го пише в Библията. Не го измисля. Добре. Айде да отворим Псалом 48. Като потвърждение. Защото това отиде твърде далеч. Бог, който се весели, сме пък и пеел песен. 48. Псалом 42.8. Но пак денем Господ ще заръча за мен милостта си. И нощем песента му ще бъде с мен. Чия песен? Моята към него или неговата към мен? И молитвата към Бога на живота ми. Лютер, който привежда от еврейски на немски, чете този стих и казва, това не може да бъде. Това не може да бъде през нощта, вместо да спи, да пее песен за мен. И го привежда и нощем, моята песен ще бъде за него. Не, неговата е за мен. Тогава, когато не мога да заспя, той ми пее песен, за да ме утеши. Мен, грешник. Така. И понеже зададох въпроса отдясно на Бога, е всякога веселие. Къде е нашето веселие? Така, нека да отворим сега първото послание на апостол Павел към Тимотей. Първото послание
послание на апостол Павел към Тимотей, там 11 стих, 1 глава 11 стих. И вижте тук един текст, сигурно сме го чели. Но и това напоследък ми направи впечатление и аз се пороих малко. Апостол Павел пише за лъжеучители, за блудници, за мъжеложници, търгуващи хора, лъжците. Става дума за закона, че е лош за тях. Ние знаем, че законът е добър, ако го употребява някой закон. Като знаем това, че законът не се налага за праведни, а за беззаконните. За кои са те? Непокорните, нечестивите, неправедните, за убийците на бащи, убийците на майки, за човекоубийците, за блудниците, мъжеложниците, търгуващите с хора, лъжците, кълнящите се в лъжа и за всичко друго, което е противно на здравото учение. Според славното благовестие, кой ще продължи текста? Кой има Библия? Какво пише? Не, аз съм отворила псалмите. На блажения Бог, което ми бе поверено. Според славното Евангелие на блаженния Бог, което ми бе поверено. И аз си казвам, чакай, какво означава блажение? И отивам в гръцкият оригинал. И там думата е Макарио. Макарио означава щастлив. Какъв е Бог? Какви сме ние? Ако Бог е щастлив, въпреки нашето непослушание, защо е щастлив? Защото и ние ще бъдем щастливи един ден с Него. А чак един ден ще бъдем щастливи. Чак един ден ще бъдем щастливи. А сега можем да бъдем тъжни, мрачни, нещастни. Сега ще бъдем радостни. Кое от двете сега? Един ден или сега? Радостни сме сега, а щастливи. А нещастни сме сега. Да, болките, сега умирам от болки в това. Значи, Така, апостол Павел като беше болен и казва, нека да... Какво казва след като Бог му казва, бе, достатъчно те, какво казва? Какво казва? Какво казва след като това? Какво прави? Хваля се в слабостта си. Хваля се. Моля? Какъв Бог вярва? Така, понеже казва, че Бог не си яви отдавна. Спокойно, имаме цял ден. Цял ден нямаме. Цял ден, ама след това с камъни ще му видите. Така. Ефесяни 3 глава. А не, преди Ефесяни Стария завет. Първо Стария завет. Иеремия 1 глава. Иеремия 1 глава. И нека да не е Еремия, това е всеки един от нас. Всеки може да постави името си. Не е Еремия. Това е Алберт, това е Гошо, това сте всички ние. И така Слово дойде към Алберт и каза: преди да ти дам образ в утробата, те познах. И преди да излезеш от утробата, те осветих. Преди да излезеш от утробата, те осветих. Поставихте за пророк на народите. Според този текст, от кога ни познава Бог? Винаги не познава. Така, нека да отидем сега в Новия Завет. Посланието към Ефесяните 1 глава. 3 стих. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос,
Христос ни е благословил с всяко духовно благословение в небесните места. Какви сме? Какви сме? Благословени с от небето. Така. Като ни е избрал в Него, Преди създаването на света, за да бъдем сияти и без и без недостатък пред Него в любов. любов. Това къде е? Кой стих е? Това е първото послание на апостол Павел, 4 стих. Кога ни е избрал? Ефесяни 1:4. Кога ни е избрал? Преди създаването на света. Какво значи това? Че всички ние сме избрани преди да е време, пространство и материя. Преди да изобщо да сме съществували, преди да е имало изобщо нещо, ти си избрана преди това. Или? Никой да питаш, то го пише. Какво има да питаш? Дай все едно ще го питам, правилно ли беше да ни убивам? Така. Хайде сега посланието към Тит, за да видим от кога сме избрани. Тит. Първа глава. Коя книга? Тит. Ти? Тит. Не Тито. Тит. Надежда за вечен живот, който преди вечни времена е обещал Бог, който ни лъже. От кога сме избрани? Преди да има време, материя, време, пространство, материя, не подчинен на никаква каузалност, Бог ни избра и понеже знаеше, че ще направим тази глупост да използваме този подарък, свободната воля, против Него, още тогава ни обеща вечния живот. А този вечен живот за нас е безплатен, но за Него струва всичко. Само че апостол Павел ни приключва с това. 5 стих на посланието към Ефесяните. 1 глава, 5 стих. 4 казва, че като ни избрал в Него преди създаването на света, избрал не, ние сме избрани. Всеки от нас затова вярва в този Бог. Другият Бог не вярва в Него. Този жестокия, наказващия, защото не съществува. Вярвам в този Бог, който мрази греха. За това умря. Но умря, защото ме обича, мен грешник. Като ни е избрал в Него преди създаването на света, за да бъдем святи и без недостатък пред Него в любов, като ни е предопределил да му бъдем осиновени чрез Христос, по благоволението на своята воля. Какво значи това по благоволението? Идва от еврейската дума Евдокия. Евдокия означава, според благоволението, означава добра воля, но означава още изключително удоволствие. Когато Той не е предопределил, за да бъдем осиновени, кой бива осиновяван? Кой бива осиновяван обикновено? Изоставено дете, което е без родители. Кога останахме без родители? Когато му обърнахме гръб.
И какво направи, за да ни осинови преди вечни времена? Прави план. Не, плана беше съставен. Той ако почна да го прави, когато обърнахме гръб Сатана и... Не, той преди това го... Което означава, че в своето сърце той реши да умре за тези, за които не си струва да умре. Преди Голгота. Пак ще го взема доктор Алберт на фокус. Ако той е толкова благороден и реши да ми даде 100 000 евро, защото имам нужда. И го питам, или ми дал 100 000 евро. Той ми гледа от главата до петите и казва 100 000. Не са 100 лева. Казва, давам ти. Имам ли? Имам ли? От Алберт не знам, от Бог да. Не. Алберт ги има, да предположим. Имам ли ги? Когато той каже да, имам ли ги? Щом каже. Имам ги, макар че ги нямам. Той е решил вече, той е решил, че ще ми ги даде, в понеделник ще ми ги даде, като ги изтегли от банката. Така. Кога ги имам? И защо ги имам? Щом ти го представиш. Защото му вярвам, познавам го и като каже нещо го изпълнява. Когато Бог обеща преди вечни времена вечния живот, какво означава това? Че той се беше решил за Голгота още преди да има време, пространство и материя. Такъв Бог вярвам аз. Разбираме ли сега колко е важно да знаем каква представа имаме за Бога? Защото когато отиваме и раздаваме книги, което е страхотно, много хубаво. За мен това е една от най-трудните работи. Да минаваш от врата на врата и да те гонят, и да не те искат, и да те заплашват, и ти да отиваш на следващата. И продължаваш. И да продължаваш. Ще го питам това. Така. Но когато отидеш и си усмихнат и излъчваш щастие, удовлетворение, независимо какво ти се е случило в живота, тогава това може би ще окаже по-голямо влияние. Защото ние възпитаваме повече с това, което сме, отколкото с това, което казваме. Хайде още един текст от Исаия. Шестдесет и трета глава. Във всичките им скърби той скърбеше. И ангелът на присъствието му ги избави. Поради любовта си и милосърдието си, той сам ги изкупи, вдигна ги и ги носи през всички древни дни. Във всичките им скърби, във всичките наши скърби, кой е този, който скърби? Той, в оригинала думата той е подчертана. С други думи, във всичките скърби на Божият народ, той беше този, който скърбеше. Повече от самите нас. Когато дъщерята отива да ражда и се очаква тежко раждане, кой страда повече? Майката или тя? Майка и братя. Дъщерята, коя? Да, тя раждаща, майката. Майката 5 пари не дава, добре. Майката от притеснение се поводи. Когато жената ражда, кой страда? Особено този, който знае какво значи раждане. Затова казва, блажени са те, които са невежи в това отношение.
Защото доктора знае всичките компликации и те се въртат в главата му. Да не знам какво Доктор и той страда, значи. То, страда не е повече, не е боли, а не го боли душата. Попитаха доктора, кой да спаси, майката или детето? Той казва, майката ще спасява детето, Бог да се го спасява. И двамата бяха спасени. Във всичките скърби той скърбеше. Когато ние страдаме, поради наши грешки дори, поради обстоятелствата, поради сатана, поради омразата на други хора, и Бог е принуден да допусне това, защото ние сме в лагера на противника му, и де юре, ние сме спасени, ние сме избавени. Така, правно, от правна гледна точка, от юридическа гледна точка, цената за нашето спасение е платена. Но ние сме все още в лагера и в затвора на сатана. И той знае, че му остава малко време, защото той има документа, в който пише, че сме спасени, избавени. Но сме още там. Още сме в затвора тук. Предстои избавлението ни. И сега моят въпрос отново се връща. Как се спасяваме? За да приключа. И отиваме сега в Ефесяни, 2 глава. Защото често пъти Живи вас, които бяхте мъртви поради вашите престъпления и грехове. са живини. Така. Често пъти, когато са задавали въпроса в Австрия, в църквите, в които съм бил, кой е уверен, сигурен, че ако сега Христос дойде, ще бъде с него в небето? И кой... Благодаря. Кой би си вдигнал ръката? И сега защо не си вдигаме ръката? Две причини. Едната е, че не се считаме за достойни, праведни, достатъчно святи, съвършени, защото нищо нечисто няма да влезе там. Кой казва, че не е чист? Аз не съм чист. А кой казва, че е чист? Така. И нека да го кажем сега. Ние ще бъдем в небето. Само чрез това, което Исус направи на Голгота. Точка. Нашият вход за небето е заслугите на Исус Христос, които Той ни подарява. Това е юридическото. Това е юридическият аргумент. Това е входният билет за небето. Кое е входният билет за небето? Така. Но той има още едно дело. Това беше дело за нас, което се нарича вменена правда. Вменена правда. Това е делото на Исус Христос на кръста, направено за нас веднъж, за винаги. Това е входният ни билет. Имате ли? Заслугите на Исус Христос. Имате ли? Има още едно дело. Това е придадената правда или освещението. Това е също дело на Исус в нас. И ако гледаме освещението като входен билет, няма да стане. Просто няма да стане. Входният ни билет е това, което Исус направи за нас. А годността ни е това, което прави в нас. До степента, до която му позволяваме да извърши своето дело на освещение. Така. И за да стане ясно,
работех в транспортната болница в Австрия. И имах привилегията да пътувам първа класа цяла Австрия безплатно. Аз и цялото семейство. А там влаковете са като 5-6 звезден хотел. Толкова са. Не мога да ти го представя. Така. Качвам се във влака, сам съм в купето и минава кондуктора. И казва: господин е билета. Аз казвам: аз съм добър баща. И съм лекар достоен. Просто той казва: билета, ако обичате, или документ за пътуване. Казвам: аз имам 3 деца. И съм... Обичам ги. Той казва: господине, искам билет за пътуване. Казвам: аз съм добър съпруг. Той казва: вие нормален ли сте? Казвам: обичаме се в нашето семейство. Казва: казва: ви подигравате ли се с мен? Не, казвам. Казвам ви, що за човек съм аз. И не казва: това не ме интересува. Интересува ме, имате ли документ за пътуване? Казвам: вие не ме разбирате. Вие сте ми приятен, казвам, симпатичен, дори ви обичам. Той казва: следващата спирка слизате. И аз тогава изваждам документа и казва: това трябваше да ни покажете от начало. Когато един ден застанем, образно казано, пред вратите на небесния Иерусалим, и както се казва, Петър ще бъде там с ключовете, и ме вижда и казва: ти какво правиш? Какво правиш тук? Казвам: искам да вляза в града. Добре, какво си ти? Какво си направил? Както те виждам, не си за този град. Какво имаш ти? Какво можеш да покажеш? Казвам: нищо. Нищо казвам. Добре, страдал ли си за него? Нещо. Умрял ли си на кръст или с главата надолу? Казвам: не. Добре, какво искаш в този град? Казвам: виж какво, не заслужавам да бъда тук. Не заслужавам. Но аз съм тук само единствено поради скъпите заслуги на моя приятел Исус Христос. Но поради моята греховност, ако това не е достатъчно, нямам никакъв друг шанс. Това е единственото. И отвътре града се чува един глас: Петре, кой е? Кой е? Ето ли е? Пусни го! Пусни го! Кръвта ми е достатъчна за него. Много трудности ми създаваше. Но винаги ме обича. И аз съм го обичам. Ако един ден бъдем в небето, то ще е... Четете бавно 2 глава посланието към Ефесяните. Мъртви в греховете, това сме ние. Между които всички сме ходили в нашите страсти. Бог обаче, 4 стих, Бог обаче, Бог обаче, който е, и апостол Павел не пести епитетите. Бог обаче, който е богат с милост, поради голямата любов, с която ни възлюби. Кога ни възлюби? Даже когато бяхме мъртви в греховете си. Съживили заедно с Христос. Ние нямаме нужда от събуждане. Имаме нужда от съживяване. По благодат сте спасени. За да показва през вековете, които ще дойдат, изобилието на своята благодат чрез добрината си към нас, Христос Исус. Какъв шанс имаме само? Бог обаче, който е богат на милост.
Това е нашия шанс. По благодат сте спасени. Чрез вяра. И това не е от самите вас. Кое не е от самите нас? И вярата не е от самите нас. И тя не е подарък. Ако не сте съгласни, прочетете Римляни 12.3. По благодат сте спасени чрез вяра. Това не е от самите вас. Това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Ора! Значи делата... Значи можем да се живеем както си искаме. Не можем да се живеем както искаме. Защото не искаме. И когато падаме, пропадаме и грешим, а това става, имаме дечица, това е пише вяр 2 глава. Това е пише да не съгрешавате. Най-доброто е да не съгрешаваме. Но който казва, че няма грях, е лъжец и истината не е в него. Пише ли да не съгрешавате, но ако съгреши някой, имаме ходатай пред Отца Исус Христос праведния. За кого е той ходатай? Нека да знаем. За кого е той ходатай? За вярващите. Или? Какво пише в Йоан 2 глава? Имаме Исус Христос праведния, който е ходатай за нас. И не само за нас, а за всички хора. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, не чрез дела, за да не се похвали никой. И сега се отбележете третия стих. Ние не се спасяваме поради пазенето на Божиите заповеди. Не поради това. Божиите заповеди могат да се пазят само от спасени хора. Ето това е. И след тая проповед ще се питам, има ли такива? Завършвам след това, ще дам примери, дано има такива. Ако той казва, че по благодат си спасен, че си спасен, не ще бъдеш, си спасен. Днес. За утре ни гарантирам, утре може да похулим Бога. Днес. Кой може да си вдигне ръката и да каже, днес поради заслугите на Исус Христос съм спасен? И алилуя да каже. Защото сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Ние не се спасяваме чрез добри дела, но сме спасени за добри дела. И затова текста, с който ви поздравихме, Матей 5.16 е: нека така светят вашите дела пред човеците, тъй като ги видят, да прославят Бога. Тези добри дела служат за да нахранят гладния, бедния, нещастния, да му дадат водичка, подслон, да посетят затворника и прославят по този начин Бога. Защо сме Негово творение? Знаете ли каква дума е потребил апостол Павел тук? Ние, които не сме си вдигнали ръката, въпреки че входът билет би трябвало да бъде в джобане. Няма да бъдем спасени поради това, че сме адвентисти. А поради това, че сме взели този документ в ръката си и с него отиваме при него. Кога е обещал Бог това? Преди вечни времена. Понеделник отивам при Алберт и му казвам 100 000 евро. Ти обеща. Да, апартамента си, ма ги ти ги дава. Няма му стигнат. Ще стигна. Къде ще живее след това? Само, че моя Бог, когато вярвам, казва: среброто е мое и златото е мое. И апартамента мое. И апартамента е мое.
Знаете какво казва? Ние сме Негово творение. Думата, която апостол Павел употребява тук е поема. Ние сме Неговият шедьовър. Ние, които не смеем да си вдигнем ръката. Кого обиждаме така? Ако той казва, аз съм ти подарил вечен живот. И когато казвам, не знам. Не знам. Ще бъдем спасени поради Неговите заслуги, не поради нашите. И понеже оценяваме тази жертва на Голгота, искаме да живеем живот на послушание. Защото за това сме създадени. И сега с това завършвам. Тръгвам от Австрия и приятелите ми питат. Това е притча. Приятелите ми питат, къде отиваш? Казвам България. Къде в България? Казвам в Пловдив. Там при кого? Казвам при мама. При майка ти? Сигурен ли си, че ще те приеме? Бил ли си винаги добър към нея? Послушен? Внимателен? Обичащ? Нямаш никакви шансове. Постой си по-хубаво тук. Откъде знаеш, че ще ти приеме? Защото ме е майка. Ама заслужаваш ли? Не заслужавам. Питат ме, къде отиваш там? Казвам при мама. Сигурен ли си, че те приеме? Казвам, не знам. Като отида ще видя. Не знам. Ще бъдеш ли спасен днес? Не знам. Като отида ще видя. Като отида ще видя, значи пак има една. Пита майка ми, мамо, като беше жива. Вярна християнка, добра, почтенна книга. Библията й беше станала на мекица. Тогава нямаше много Библия. От четене, от изповядане, от ходене насам натам да проповяда. Мамо, ако сега Исус дойде, ще бъдеш ли с Него в небето? Вече ще видим. А какво има да виждаш? Какво има да виждаш? Имаш ли, каза, билет за пътуване? Казвам, аз съм добър. Не ме интересува, дай билета. Взимайки билета, Бог поема задължението. Филипяни 1 глава 6 стих, това приключва. Защо съм уверен, че онзи, който е започнал доброто дело във вас, той ще го довърши до деня Исус Христов.